Това е Hygieia Water System, нашата най-добра система за чиста, локална и полезна вода. Тя има няколко степени на филтрация, а сега ще ви покажем първата и много важна стъпка – керамичния филтър. Това е защита номер 1. Керамичният филтър е с пори от 0,2 микрон. За сравнение, човешкия косъм е 80 микрона. Т.е. този филтър има пори 400 пъти по-малки и по-финни от човешкия косъм. Затова спират всичко вредно, голямо, още в началото. Имате ръжда по тръбите, спира я. Имате пясък след ремонти на ВиК, елиминира го. Имате кал и утайки, остават по филтъра. Надолу минава само чиста вода. В преден епизод ви показахме как филтрираме буквално кална вода, взета от локвата пред къщата. Водата излезе кристално чиста, а тук може да видите резултата по филтъра. Hygieia ви осигурява цели 30 дни парична гаранция. Поръчайте нашите продукти и ги ползвайте смело 30 дни. Ако не сте напълно доволни от покупката, просто ги върнете. Дори и след употреба, ние ще ви върнем парите. Без рискове и скрити клаузи, без никакви притеснения. Поръчайте без риск.